Водата във Воден е в изобилие. Тя ромоли с горния град и шумно се спуска от планината надолу към полето. Водата там е създала не само условия за живот, но тя е дала както гръцкото име на селището Едеса, тъй българското име Воден. На нея е кръстена и тамошната река Водена. Водните запаси са привлекли обитатели от дълбока древност, като са открити находки още от медната епоха. През 7-5 век преди новата ера, селището се развило в подножието на днешния град. В тази част са намерени останки от сгради, колони, улични настилки, а също и части от крепостни стени, запазени на височина до 5 метра. В горната част на града също са открити антични артефакти и останки от сгради. След 168 година преди новата ера, селището е било завладяно от римляните. Настъпил период на мир и просперитет. Намерените надписи свидетелстват, че е имало храмове на Зевс, Дионисий, а също са били тачни тракийските божества Сабази и Бендида. Видният римски историк Тит Ливий нарича Едеса знаменит град. През 6-7 век опадъкът на Римската империя и варварските нашествия довели до постепенното изместване на поселищния живот в горния град. С идването на българите на Балканите и разселването им на юг, града получил българското име Воден. Той придобил важно значение след превземането на Велики Преслав от византийците и изместването на бойните действия на югозапад. След превземането на патриаршеските центрове Велики Преслав и Дръстър, българският патриарх Герман се преместил в София, а после, преди да се установи в Преспа, известно време резидирал във Воден. Византийският хронист Килица описва Воден като малка крепост, разположена на стръмна скала. След смъртта на цар Самуил, по време на военната кампания срещу България, при която били превзети Прилеп и Щип, император Василий II преминал през Воден и оттам на 9 януари 1015 година се отправил за Солун. Но през пролета на същата година му се наложило да предприеме обсада и на самия Воден, тъй като жителите на града отхвърлили византийската власт. Тогава тамошните жители били преселени в Волерон. След кампанията срещу българските военачалници Иван и Кракра, Василий II отново за известно време отседнал във Воден, откъдето на 9 януари 1018 година заминал за Цариград. В епархийски списък от времето на император Алексий I Комнин, епископа на Едеса или Мъглен, е бил включен на 6-то място сред архиереите от диоцеза на Охридската архиепископия. След възстановяването на българската държава през 1185 година, Воден в различни периоди е бил в българските или византийските предели, а при управлението на Стефан Душан градът за кратко опаднал и в пределите на многонационалната му държава. Старата митрополия е построена през 14 век, като най-стария живописен слой се датира към периода 1375-1389 година. Счита се, че първоначално храмът е бил посветен на света София, а едва в епохата на османското владичество е бил преименуван на света Богородица. Това е трикорабна, триапсидна базилика, притвор от запад. Черквата Свети Петър и Павел във Воден се намира в квартал Вароша. Сградата е трикорабна, като наосите са разделени от колони красиви капители. Стенописите се отнасят към периода 1370-1385 година. Черквата е била използвана като семеен параклис, но се предполага, че запазната постройка
е част от голям средновековен храм. Градежът е с характерната за българските строежи сантрачна конструкция. Между 1385 и 1389 година Воден е бил превзет от турците, а през 1395 година е пострадал тежко от земетресение, след което крепостните стени повече не били възстановени. Турският пътешественик Евлия Челеби пише, че Воден е бил превзет от Евренос Бек, като крепостта била срутена, тъй като била трудна за превземане. В негово време в града имало 1060 къщи и 7 черкви. Според статистиката на Васил Кънчов през 1900 година населението на Воден наброявало 11700 души, от които 7000 българи християни, 4000 турци, 30 власи и 40 цигани. Руско-турската освободителна война възродила българската държава, но Воден останал в пределите на Османската империя. След Балканските войни и двете световни войни, селището попаднало в пределите на гръцката държава, а българите били принудени да напуснат града, като на тяхно място били настанени гръцки изселници от Турция.